Това ще бъде задочно интервю между български блогъри и вас. Въпросите в интервюто са от българската блогосфера. Блогърите, например, питат, не се ли чувствате, че сте сбъркал партията си? Не се чувствам, че съм сбъркал партията си. Човек има право на политически убеждения, независимо от социалния му статус. Изискванията към една лява партия с нов имидж в 21 век вече са това да бъде партия на предприемчиви хора, на млади хора, да има поглед към екологията, да има поглед към социалните проблеми. И това е причината аз да бъда в БСП. И все пак, господин Кадиев, защо участвате в предварително ясни избори? Нали не допускате, че кандидата на ГЕРБ ще загуби тези избори? Всичко допускам. Това не са толкова лесни избори, колкото си мислят всички. Колкото и парадоксално да звучи, но аз считам, че шанса на другите десни партии, малките, традиционните десни, както те се наричат, да останат изобщо в политическия живот, минава именно през моята победа. Това, което прави ГЕРБ в момента, е да изяжда дясното пространство и след като приключи с него, следващата крачка ще бъде да изяжда лявото пространство. И вероятността те да останат да съществуват, да не бъдат сдъвкани, е да има някой друг, който да покаже, че можеш и да се съпротивляваш на ГЕРБ. Така че аз разчитам не само на леви избиратели, разчитам на хора, които харесват пъстротата на политическия процес, да има взаимен контрол в различните власти. Разчитам на хора, които не искат да има един човек в държавата, който на дистанционно управление да назначава хора тук и там и да ги натиска като копчета. И всъщност следващата битка, която водя, това е за реформата в БСП. Особено след този конгрес, тъй като се чуха приказки, че това е начало на реформата на БСП. Аз мисля, че това всъщност все още не е началото. Реформата предстои. БСП никога не е била силна като лидерска партия. Тя винаги е била силна като отбор, като едно каре от карти, в което има всички възможни видове добри карти. Тук мислите по един и същи начин с блогърите. Те казват, че тези избори са важни за БСП, за да се съвземе. В момента сме малко като боксова круша, която стои изправена само единствено, защото я удрят и отляво и отдясно. И ако спрат да удрят, едва ли не ще се срути. Така че ние трябва наистина да покажем и нови хора и да започнем малко по малко да изграждаме това обществено доверие, което в момента наистина изглежда почти невъзможно, но така или иначе за мен първата стъпка са изборите в София. И хубавото на тази кампания, че имате двама много ясно профилирани кандидати. И по пол, и по образование, и по кариера, и по чужди езици, които говорят, и абсолютно по политически убеждения. Както и да ни погледнете, ние сме много различни. Разбирате ли, даваме добър избор на хората. Блогърите ви наричат лице на фирмата. След като БСП каза, че утвърждава Георги Кадиев, т.е. вас, за кандидат кмет на София, и веднага се появи един коментар в блогосферата: не подценявайте този човек, той е лицето на фирмата. Ако въпросът е, че БСП е фирма и аз съм нейното лице, аз винаги съм считал, че корупцията е индивидуален акт. Няма партия, която да е имунизирана от корупция, включително и БСП. Само че това по никакъв начин не означава, че всички останали трябва да бъдат наречени по същия начин. Така че не възприемам БСП като фирма. Още повече аз съм имал толкова различия с ръководството на БСП, че аз да съм точно лицето им, някакси поне на мен не ми се връзва. Пак метафора от един блог. Да бяхте пуснали обява за матросовци. Бих казал, че аз съм калкулирал целия риск наистина да бъда бит като магаря сред София и ще направя всичко възможно това да не се случи. И не мисля, че ще се случи. Мисля, че така десните партии, Атака и всички тия деца се събраха в един блок срещу мене, малко ме подценяват. Едва ли не създават впечатлението, включително и кандидата на ГЕРБ, че просто ще преместим мебелите от единия кабинет в другия в Столична община и ще имаме нов кмет. Всъщност не е така. Всъщност ще бъде сериозен двубой, просто защото моята визия и нейната визия за София са коренно различни. Нейната имате предвид... Да, госпожа Фандъкова, да. Веднага ви давам един пример. Съдейки по нейните изявления, тя счита, че до момента добре се управлява общината и счита, че екипа, който е там, добре се справя и ще остане същия екип. Аз съм на 180 градуса противоположно мнение. Считам, че до момента не се е управлявало добре. Считам, че трябва много рязка промяна в екипа, при това не само на ниво заместник кметове и главен архитект.
И считам, че бързината, с която се взимат решенията, изпълняват се и се контролират, може да бъде много по-голяма. Най-големият проблем на София всъщност е усещам, че тук нищо особено не се случва. Същите дупки по улиците, тук там е вярно 1-2 Макдоналдса и общо взето това е. И като махнете бизнес парка, няколко сгради, все пак, които се направиха няколко хотела, наистина, като се замисли човек за последните 15 години в София, кой знае какво не се е случило. Тя не изглежда много по-различно, отколкото тогава. Защо смятате, че вие сте човекът, който ще направи София по-различна? Защото имам фокус. Искам за тези 2 години, наистина къс мандат, да избера тези 2 или 3 неща, които могат да бъдат направени за това време и да ги предложа на софиянци. Но, госпожа Фандъкова, ваш основен опонент има едно сериозно предимство. Това е край на войната община-държава. Никога не е имало война община-държава, това е илюзия. Достатъчно пари идваха от правителството в Столична община. Примерно в строежа на Софийското метро държавата инвестира, ако не се лъжа, около 40 милиона лева. Така че тезата, че дайте да изберем някой, който е от същата партия, от която е премиера, аз не я приемам, защото тя носи и много рискове. И тук ще позволя един цитат, един ред от вашия блог. Вие казвате правителство, вътрешен министър и кмет на София, това означава чадър за корупцията. За мен е пълната хегемония на една политическа партия на всички нива неминуемо във времето се изражда и води до прояви, които са вредни за столицата или за държавата. Аз лично за себе си не съм открил по-добър вариант на чисти отношения от взаимния контрол. Последен коментар от блогосферата. Той завършва това, което вие казахте. Поне е упорит, иначе, щом е социалист, значи е тъп. Че съм упорит съм. Който е гледал 3 деца, знае за какво става въпрос. Че не съм тъп, освен ако в Харвард не дават дипломите на тъпи хора, примерно. Откъдето е едното от образованията ми, или в Англия, или в Москва, където са другите ми магистърски степени. И не виждам никаква причина някой да бъде наричан корумпиран, тъп, глупав, какъвто ще да е, само заради това, че той е ляв.